Значи, преди човек си купуваше кола, за да стигне от точка А до точка Б. В България колата трябва да казва успях в живота. И затова 19 годишен кара BMW на 470 000 км с чек енджин, липсваща броня и звук се едно вътре има пералня стухли. Но сторито, една ръка на влана. German Funk работи тихо. Работи тихо, брат. Човек, колата пали като трактор от социализма. И най-смешното, половината такива типове живеят с майка си, ядат боб 3 дни, имат 11 лева в картата. Но iPhone-ът трябва да е Pro Max, защото в България няма значение как живееш. Важно е как изглеждаш пред другите. И затова ходи 6 месеца да береш ягоди в Англия. Връщаш се, купуваш BMW-то, снимаш волана и изведнъж ставаш бизнесмен. Meanwhile, майка ти вика, айде изхвърли букука вече. Даже вече не може човек спокойно да пие кафе. Не, първо, снимка на чашата, снимка на ключа на BMW-то, black and white филтър, някакъв motivational quote. Все едно Уорън Бъфет е спрял на Вито в Люлин. И най-тъжното, хората вече не купуват неща, защото им трябват. Купуват ги, за да се почувстват, че не се изостанат в живота. И в един момент започваш да живееш за сторито в Instagram, отколкото за самия живот.